Троян се превръща в една от общините, които могат да бъдат модел за развитието не само на местната власт, но и на местните общности. Този комплимент по адрес на Планинската община отправи заместник-председателят на Народното събрание и на Българската социалистическа партия Янаки Стоилов на среща на кандидата за кмет на Троян Донка Михайлова с представители на местния бизнес. Казвам модел, в смисъл, който, например, китайците разкриват стотици центрове Конфуций за разпространение на тяхната култура в целия свят, но само в моделните центрове те показват всичко това, което смятат, че е на най-високо ниво и може да бъде взаимствано и да се пренася като опит на други места. А троянската практика, която може да служи за образец, принадлежи на Донка Михайлова и нейния екип, които управляваха Планинската община през изминалия мандат. Практика, която обобщено от Михайлова включва подобряване на инфраструктурата в всички бизнес зони в града. Това е трудно занимание, защото Троян, като град, който в последните десетилетия не е имал общ устройствен план, е създавал бизнес зони в различни райони на града. Сложно е съчетанието между условията за бизнес и условията за живот, но това беше една първа задача, която мисля, че в голяма степен изпълнихме с чест. Михайлова посочи още проекта Воден цикъл 2, запазването на общинското ВиК дружество, възстановяването на митницата, спасяването от фалит на 60 местни фирми, връщането на общинската собственост върху банята и басейнът в Шипково и още много други инициативи, довели до снижаване на общата безработица до 6,1 пункта, на младежката от 17% до 11%, до намаляване на темпа на обезлюдяване 2 пъти. Но освен фигура в отчетите, цитираните данни са отличен старт за нов амбициозен 4-годишен мандат, в който приоритет ще бъдат осигуряването на повече работни места и по-добри доходи. Рамката, която си поставя Донка Михайлова и нейният екип, е по-нататъчна подкрепа на работодателите в посоките, в които вече са започнали. На срещата си с предприемачите Михайлова представи свои виждания за публично-частни партньорства в няколко области, както и някои авангардни идеи за изнасяне на услуги в интернет, като създаване на електронни портали с информация и референции за местния бизнес, за търговия и промотиране на авторски занаятчийски произведения, за популяризиране на регионалния бранд, произведено в Троян, който да продава местните продукти, независимо дали става дума за хотелски услуги, културно-историческо наследство или кулинарни деликатеси. Купуването и продаването на гласове е престъпление.